И здравейте хора, в това видео ще играя Fortnite, като целта за това видео ще бъде да играя само с помпа. През цялата игра няма значение каква рядкост да бъде, може от сива до митик помпа. Така хора, вече сме игра. Мисля да касна ето тук. Така хора, ето. Ето, първа помпа от хубавата, има втора помпа от пачвата, няма да взема думата. О, райфл има хубав. Помпа, ще взема и двете помпи, да си имаме една бързичка помпа и една по-бавна. Така че всъщност повече имаш. Там видях патрони за помпа. Се лъжа. Не мога да мине така. Държал за райфъл ми даде. Хайде. Добре, аз се включи, ще се отвори. Не знам защо не се отвори. Там горе. Много си по-скоро е тук. Да помпа. Патронки от помпа ще взема, разбира. О, имам гъбко, точно да ще стана на макс shield. И така съм вече на макс. Добре. Сега ще да съм върхола. Мотора е пълна. С всяки работи. Да, сега да видим как е лесно. Така, като цяло е просто аз съм малко. Да, водка цяло. Успя ли да го убие? Да, убил го някак. Не знам, това беше късмет от Бога, той има златна помпа, обаче не успя да ме убие. Аз с 200 000 долара го убих. Да, добре, че паднах, не знам, това пак беше късмет някакъв от Бог, предполагам. Добре, за сега ще ни трябва само на помпа. Аре, ще взема тази си случай. Да. Има златна помпа, а онзи ме кемпи 100% там и много гадно. Много е гадно. Аз обаче тук не бе да ме видим набързо. Намеря ли кола? Не. Окей, кола някъде тук, но просто си знае, което ми е тук. Не знам как се помисля. Аз ще да цялата помпа. Така, добре. Ще ме напълнят на макс. Никой има златно оръжие. Не, няма златно оръжие. Много бавно зарежда тази помпа. е проблемът. Иначе ме кефи. Бързо. Добре, аз не го виждам като цяло. Не знам дали някой от вас го вижда. Да, го виждам. Я гледай! Чакай. Тук е настроен. Добре. Дет. Намерих по-хубава кола. Имаш някъде... Ето ти. Сплашки. Така... Има някакви честчета. Там няма да забравя да ги отворя. Там има нещо. Като цялото ви... Много малко. И ще бъде хубаво да го поразгледам. О, да, аз скоро ще го отворя да ми даде 250 XP. Но колко се заслужаваше. И да. Ако ли стресна, че ми е просто. Така, тръгна с кола.
Сега играта добре. Добре, видях имаше. Обаче виждам едно човече. Просто е така ми дойде на пътя. О, да. То не е тега. Просто леко повече спами. По принцип. Аре, де. Не знам как го мисля. И това не знам как го мисля. О, този има коронка, има и златна, а не. Това е Hunting Rifle, обаче аз не мога да го взема. Жалко. Би го взела иначе. О, не. Бичи от нещо. Не знам този, защо толкова трудно го убих, но... Ще внимавам малко повече. И се върна между другото. Там. Аз съм стукнал. Къде ми е колата? Къде? Що си го убия колите винаги? А, ето я бе, човек. Май, как съм не видял. Жалко. Не, хубаво всъщност, че я намерих. Защо казвам жалко? Чакай малко, ела тук, приятел. Ела тук. Трябваш ми. Смуча малко енергията. Thank you very much. Муча да. Трябва да сега. Сламати. Така, тя малко просто. Така. Виждам, че съм малко по-добра. Това ще да направя някакво. Ето дец. Това е селото. Това е тега в момента, така ми стоя. Ама аз трябва да го виждам. Нямам друг вариант. Той ще ми стои. Нещо има ли? Мац. Добре, има мац. Което ще ми трябва. Не, по-скоро сега ми трябва. Майко, помните, че става помпа в Hunting. Не знам защо. Много се приличат. О, там от тия случаите, не знам как се казва. Човек има там също. Но да, виждате, много е близко. За леко ще се блъка. Ще взема това. Тук видях човек. Виждам се бил горе-долу, ама не знам. Да, говори нещо там. О, не! Има май ми взел това. Уоо, не, Рашко билди много добре. Рашко билди. Между другото мога да кажа само, че Рашко билди мега добре. Мега пърфект. Те са трима! Да, един бях забелязах, не ме питайте как забелязах. 1000 злора. Кам, къде си, брат? Аре да играме. Ао, майко! Някакъв дет. Просто точно. Майко, аре бе, добре. Така, спели до мотора. Да. Не знам как успях до мотора. Не знам. Майко! Еми да, хора, това беше днешното видео. Направих към 4 или 5 кила, не съм сигурен. Като цяло това беше днешното видео. Ако искате друго видео, просто харесайте само това. И до следващия път.